Слава на Господа, мили брати и сестри, бъдете изобилно благословени в името на нашия Господ Исус Христос. Амин. Аз поглеждам от небето и съзрявам гладнина, как обсела сърцата на светите в Христа. Времената са последни и всеки мисли, че е прав, но в дните си суетни потърсете вашия спас. Да не ви заваря в гладнина, че много ще се разгневя, че горко ще на душите ви, ако непокорни са били. Че горко ще на душите ви, ако непокорни са били. Халелуя, слава на Господа.